Представете си, че сте затворени откакто сте се родили, че не познавате външния свят или това, което познавате е съвсем малко от него, че не ви хранят и ви тормозят всеки ден. Бихте ли се опитали да избягате или ще приемете това за нормално, тъй като не познавате нищо друго? Звучи като от филм на ужасите, нали? Но не е. Това е реалната история на семейство Търпин. Здравейте на всички, как сте днес? Моето име е Силвия, за тези, които не ме познавате. А за тези, които вече ме познавате, много се радвам, че сте тук отново и ме гледате. Знам, че отдавна не сме се виждали, но просто животът с две деца понякога не ти позволява да правиш нищо друго, освен да обръщаш внимание на тях. Но днес съм ви приготвила една история, която е, меко казано, потресаваща и ужасяваща. Наистина е като изкарана от филм на ужасите. Но преди да започнем с тази история, ви каня да се настаните удобно, да се абонирате за този канал, ако все още не сте го направили, да ми напишете едно коментарче, да ми оставите по един палец нагоре и да споделите това видео с ваши близки приятели. Също така може да се абонирате и за другият ми канал, който е канал за влогчета. Той няма нищо общо с този канал тук. Там качвам моето ежедневие, покупки, рецепти, деца и така нататък. И без много да обвъртаме, нека започнем с тази история. Тя не е много дълга. Няма много за разказване, но е истински потресаваща, умопомрачителна и мен ме остави без думи и си помислих, боже, възможно ли е в днешно време да съществуват такива хора? Но явно да. На 14 януари през 2018 година момиче на име Джордан Търпин на само 17 години се обажда в полицията и съобщава, че нейните родители са насилници и тормозят нея и останалите й 12 братя и сестри. 911 emergency, what are you reporting? Hello. This is 911, do you have an emergency? I just went away from home because I live in a family of 15, okay? Can you hear me? And we have abusing parents. Did you hear that? Okay, how did they abuse you? Okay. They hit us, they like to throw us across the room. They pull our hair, they yank out our hair. I have my two little sisters right now are chained up. Okay, how old are you? I'm 17. What's your name? Jordan Turpin. I was actually on the road because I didn't even know about the sidewalk. You're supposed to be on the sidewalk, but I never been out there. What's your address? Okay, you gotta give me a minute. This is gonna take a while. I've never been out. I don't go out much, so I don't know anything about the streets or anything. Does anybody at the house take any kind of medication? Oh, I don't know what medication is. Потресаващо, нали? Но нека започнем от самото начало и ви разкажа кои са те. Дейвид Алън Търпин, бащата, е роден на 17 октомври през 1961 година. И Луис Ана Търпин, майката, е родена на 24 май през 1968 година. Те са се оженили през 1985 година в град Пирисбърг в Вирджиния, когато Дейвид е бил на 23 години, а Луис на 16. Двамата са израснали в религиозни и насилствени семейства и се запознават точно чрез църквата. Бащата на Луис е бил пастор на 50-ната църква и не е одобрявал връзката и с Дейвид, но двойката решили да избягат от роднини и близки и въпреки всичко да се оженят. Дейвид е определен като ученолюбив. През 1979 година той завършва гимназия Принстън в Западна Вирджиния. В училищния годишник от 1979 година е бил посочен като отговорник на библейския клуб, съкапитан на шахматния клуб, член в клубът по науки и член в акапелният хор. През детството си Дейвид е бил наказван често с екстремни и болезнени физически наказания от родителите си. След това той завършва Политехническия институт
и Държавния университет в Вирджиния и така се превръща в компютърен инженер. Професията на Луис е посочена в съдебните документи като домакиня. Трябва да споменем, че Луис също така е била тормозена от нейните родители. Както споменахме, баща й е бил пастор в 50-ната църква. Това е малко като секта, така да кажем, евангелистка църква. И е била тормозена от семейството си. Дори някъде четох, че майка й, собствената й майка, я е давала на мъже от църквата, докато е била мъничка. Знаете за какво. От друга страна, никъде не фигурира тя да е учила нещо, въобще да е завършила някакво училище. Всичкото, което пише за нея е, че е била домакиня, което също така е свързано с този сектантски живот от малка. Тъй като в много набожните семейства, тип сектантските, жените не са имали никаква опция въобще да ходят на училище. И също така не им е било позволявано да имат друг фокус в живота, освен Бог. Тоест, ако ти се развиваш, ако ти учиш и така нататък, ти вече си... Фокусът ти на друго място не е в Бог и в тяхните си там вярвания. Така че Луис през целия си живот фигурира като домакиня. Не е завършила абсолютно нищо, не фигурира да е ходила в училище или там каквото и да е било. Двойката също така е била последовател на движението Quiverful, християнско вярване, което определя големите семейства като благословие от Бог. Това вярване насърчава създаването на потомство, въздържайки се от всички форми на контрол над раждаемостта. Тоест, абсолютно всякакви предпазни мерки против забременяване са били тотално изключени. Също така казахме, че са следвали петдесятничеството или евангелизмът. Също християнско вярване, което набляга на личния контакт с Бога посредством кръщение със Светия Дух. Както казахме, отново сектантско движение, така да го наречем, което са следвали. Според родителите на Дейвид, те са продължили да имат деца, защото Бог ги е призовал да го направят. Трябва да споменем, че Дейвид и Луис са се превърнали в много затворени хора, антисоциални и са прекарвали повечето време сами. Той е имал нея, тя е имала него и не са имали нужда от никой друг. Дори не са искали да имат нищо общо с семействата си. Първите 17 години от бракът им са живеели в Тексас и там са започнали да се раждат първите им деца. Първо са живели в град Форт Уорт в Тексас, но след това се местят в град Рио Виста в същия щат, където живеят до 2010 година. Както казахме, Дейвид е бил компютърен инженер, но малко след 2010 година обявява фалит, всичко му тръгва на зле, така че решават да се преместят отново. Този път отиват към Калифорния, но преди това тази къща в Рио Виста в Тексас я пускат за продан и за много малко пари веднага е била купена и този купувач, който купува къщата им, след това разказва, че къщата е била в окаяно състояние. Къщата била напълно мизерна, имал мухъл навсякъде, имал дори изпражнения по пода, така стари, засъхнали. Имало е въжета около леглата. Абсолютно много зле всичко вътре, като буквално къща на ужасите. Също така е разказал, че в двора е имало ремарке с няколко умрели кучета и котки в това ремарке и че двора е бил претъпкан с боклуци от години наред, боклуци събирани на двора, отпадъци и така нататък, който никой не е почистил. През 2010 година семейство Търпин се местят в Калифорния и по-точно в град Перис. Животът им продължава и им се раждат общо 13 деца. В Калифорния обаче животът им станал още по-изолиран. Съседите разказвали, че семейство Търпин били много религиозни и много стриктни с децата си. Но всъщност тази религия или това сектанство ги е довело точно до всички тези ужасяващи неща, които са причинили на децата си. Луис и Дейвид Търпин не водели децата си на училище. Казвали, че е по-добре да се обучават в къщи, не им позволявали да излизат или въобще да имат контакт с външни хора. Съседи дори разказали, че децата понякога излизали, разбира се, с майка си или баща си, но изключително рядко. Но когато ги заговорили, децата стоели мирно и гледали в една точка. Също така изглеждали недохранени и много бледи.
Съседите също разказвали, че семейство Търпин имали 4 коли паркирани отвън, но почти никога не ги виждали да излизат с тях. Общо взето всички излизали много рядко, децата не ходили на училище и така нататък. Истината, която не знаели съседите, е, че Дейвид и Луис Търпин системно тормозили децата си, биели ги и ги връзвали, и най-психопатското от всичко е, че изпитвали удоволствие от това. И тук трябва да споменем, че най-вероятно този тормоз е започнал преди много време, още с раждането на първите им деца, когато са живели в Тексас. По незнайна причина, не се знае как, но всъщност децата имали достъп до интернет. Може би не смятали за опасно да влизат в интернет, или може би си нямали на идея, че децата знаят как да влязат в интернет и въобще, че са влизали в интернет. И дъщеря им Джордан на 17 години е била много различна от всички други деца. Това момиче е било много артистично и пишел песни и ги качвал в YouTube. Джордан понякога е качвала клипове в YouTube, пеейки песни, които тя сама е написала. Текстовете на песните й били много тъжни и някои гласяли така: "Няма да се върна жива, ще остана тук, докато умра." В други е написала: "Къде е ключът? И сега какво? Какво трябва да направя?" Или: "Винаги ме вините за всичко, което те казват." Според мен тези песни, които тя е писала и качвала в YouTube, са били като зов за помощ към непознатите хора, така да кажем, тъй като наистина се е гледали не много хора, но се е гледали хора. Това е бил нейният начин да поиска помощ, може би, но никой не обърна внимание. И също така ме съмнява от една страна родителите да са знаели какво прави тя. Просто е имала канал, майка и баща й не са знаели за това нещо и така, не мисля, че биха я оставили да качва тези песни в интернет пространството, ако са знаели. И може би тук ще се запитате как така са имали интернет, но не са поискали помощ толкова много години. Истината е, за мене, нали, истината е, че те не познават друго. Тези деца са израснали по този начин. Едно дете, по принцип, кого обича най-много? Майка си и баща си. Дори децата, които са тормозени и бити, те си мислят, че те са виновните, че те са направили нещо така грешно, че не са слушали, да кажем, и за това са наказвани или тормозени. И детето винаги оправдава родителя си. Това е нещо, което отвътре им идва, така да кажем. Така че защо не са поискали помощ? Защото според мен това е било нормалното за тях. Те така са израснали, не са знаели нищо за външния свят, страхували са се също така че много сложно ми се вижда просто да кажат: трябва да повикаме помощ, защото майка ми ме тормози. Те си имат само майка си и баща си. И освен това, моето мнение тук е, че Джордан, колкото и да не е познавала външния свят, за мен това момиче вътре в себе си е криело много смелост и жажда за живот, така да кажем. Знаела е вътре в себе си, че нещо не е наред с нейния дом и затова месеци наред е планирала как да се измъкне оттам и как да помогне на братята и на сестрите си. И в крайна сметка успява да го направи последният начин. И така на 14 януари през 2018 година Джордан заедно с по-малката си сестра успяват да избягат от вкъщи през прозореца, още преди изгрев слънце, докато всички спяли. Планът на Джордан и на сестра е били да бягат колкото могат далече от тази къща и вече когато са на по-далечно място да звънат в полицията и да съобщат, че майка ми и баща им са насилници, че ги тормозят и така нататък. Но по пътя на това бягство сестрата на Джордан се чувствала много уплашена. Тя е била само на 13, сестричката, така че хванала е много страх и паника и решила да се върне в къщи. Но Джордан била по-смела, продължила да тича с телефон, който взела от вкъщи и в крайна сметка успява да се обади в полицията и да каже какво й се случва. Когато Джордан се обажда в полицията, съобщава, че нейните братя и сестри са затворени в вкъщи и някои от тях дори са завързани за леглата с вериги. От полицията, разбира се, я попитали къде се намира. Тя
съобщава, че въобще си няма и на идея къде се намира, че почти никога не излиза от вкъщи. Полицаите казват, че трябва да остави телефонът включен, че не трябва да затваря обаждането и така намерили Джордан чрез GPS-а на телефона. Полицията веднага отишла на мястото, където се намира Джордан и когато я видели, останали в шок. Това момиченце изглеждало много по-малко, отколкото твърди. One moment, don't hang up. I won't. Jordan, You are looking at the body camera footage from the deputy as he arrives. what's going on? Okay. I just ran away from home, Okay, and I live in a family of 15. okay. My 2 little sisters right now are chained up. They're chained up? Yes, Where are they chained up at? on their bed. Now, mother didn't chain them up just to be mean. Okay. They're chained up because they stole mother's food. Uh-huh. But I'm sorry if I talk too much. Okay. I've never talked to anybody out there, so I've never been alone with a person, so this is very hard for me to talk. Okay. How do your parents know you left your house? No, they're home. Do you take any medication? What's medication? Medication? Yeah, what's medication? Do you take pills? Do you take pills? Oh, I For- don't think I've ever taken a pill before. Okay. I called because my 2 little sisters, they're chained up right now. Do you have pictures of that? Yes, I can show you. I don't have proof of everything, but I have proof that my sisters are chained up. So see? And see how dirty she is? We are so filthy. We don't take baths. Your parents chained them up? Yes, because they stole food. Okay. But they stole it because they were hungry. Очевидно полицаят изглежда шокиран и не знае какво точно да каже, но се запътват към къщата на ужасите и това, което ще намерят там е просто шокиращо и не е било за вярване. Първото и най-шокиращо нещо, което открили е, че 3 от децата им били завързани с вериги, а останалите им деца изглеждали ужасно. Недохранени, слаби, миришели ужасно, били мръсни, погледът им бил празен. Тези деца не живеели, а просто съществували в тази къща. Родителите, разбира се, били хванати на местопрестъплението, всичко им дошло като гръм от ясно небе. Разбира се, са нямали време да прикрият нищо от случващото се. Били са разпитани, но не казали нищо съществено, не се и опитали да обяснят какво се случва в къщата. И така започнали да се разкриват тайни за семейство Търпин, започвайки от къщата, в която живеели. Това е била обикновена къща за живеене, но бащата, Дейвид, е регистрирал къщата като училище на име Пясъчният замък. Под претекста, че това ще е място, където децата му ще учат и ще се възпитават. Но това е било просто прикритие, за да ги държат всички затворени и да ги измъчват. След това започнали да се разкриват и други потресаващи неща. Децата неведнъж чували телефонните разговори на родителите си. Разговори, които били наистина психопатски. Като, например, майката се смеяла по телефона и казвала: "Вау, колко хубаво ще бъде да направим нещо като реалити предаване с тези деца, как ги държим тук затворени, как ги измъчваме" и такива напълно откачени и психопатски истории. Също така трябва да споменем, че децата са били 13 на брой, най-малкото детенце е било на 2 годинки, а най-голямото им дете е било на 29 години. 7 от тях били пълнолетни, но били толкова недохранени и слаби, че изглеждали много по-малки. Най-голямата им дъщеря е била на 29 години и е тежала само 37 кг. А самата Джордан, която се обадила в полицията, е била на 17, но е изглеждала като момиченце на 10 годинки. По време на разследването се е установило, че децата никога не излизали от вкъщи. По-големите деца ги завързвали с вериги. Карали ги да будуват цяла нощ. Било им забранено да спят през нощта и трябвало да спят през деня. Почти не им давали да се хранят. Порциите били толкова малки, колкото да не умрат от глад. Родителите им хранили кучето повече от тях. И те самите ядяли колкото искат и много пъти се хранили пред децата си и ги насилвали да гледат как ядат. Тоест всички сядали на масата, но се хранили само родителите. От друга страна им давали да се къпят само веднъж годишно и нямали право да ходят до тоалетната, когато имат нужда, а само веднъж на ден.
което е довело до бъбречни и здравословни проблеми, установени вече след като полицията се е намесила. Така най-малките деца се напишвали в гащите, стояли мръсни и дори разследващите, които влезли в къщата, заявили, че миризмата била непоносима на изпражнения и амоняк. Както казахме, децата не са имали възможност да ходят на училище, само едно от децата им, най-голямото от тях, още докато са живели в Тексас, е ходил за кратко на училище, но след това е било отписано. Но се знае, че са ги учили да четат и да пишат, защото е трябвало да четат Библията всеки Божи ден и е трябвало дори да я научават наизуст. Освен целият този физически тормоз, децата са били тормозени психически. На няколко пъти за Коледа или за рождените им дни са били купувани подаръци, опаковани прекрасно, с големи панделки, шарени, хартии за опаковане и така нататък. Но когато им давали подаръците, са им казвали, че нямат право да ги отварят. Децата нямали право да отварят подаръците, само можели да ги гледат, докато майка им и баща им седяли отстрани и им се смели, им се подигравали, че получили подаръци, пък не могат да ги отворят. Както казахме, децата почти не излизали. Излизали изключително рядко, много рядко, така да кажем, изключително рядко. Но друг важен детайл е, че пък родителите имали профил във Фейсбук, където качвали техните щастливи семейни снимки, на които всички изглеждали много доволни, много щастливи, като едно голямо и щастливо семейство. И точно пътите, които са излизали децата, е било за да си правят тези щастливи и семейни снимки, така да кажем. Веднъж дори завели децата си в Дисниленд, където облякли всички момичета еднакво и всички момчета еднакво, правили им снимки, всички изглеждали щастливи, развълнувани и доволни. Качили много снимки в интернет, за да могат техни роднини и познати да ги видят и да видят, че всичко е наред и че са супер щастливо семейство. За мен това е пълна лудост. Представете си дете, което е затворено постоянно и изведнъж да го заведат в Дисниленд. Това е... За мен това изглежда като огромен стрес за тези деца. Всъщност тези родители са обожавали да тормозят децата си, обичали се да ги тормозят. И за мен това е още един начин на тормоз, да заведеш децата си в Дисниленд, знайки, че те постоянно стоят затворени в къщи и са измъчвани, не се къпят, не се хранят, а ти ги водиш в Дисниленд. Това е един огромен стрес за децата. Те са го знаели това. За мен те са знаели, че това е изключителен стрес. Също така не се знае дали в този увеселителен парк въобще са им позволили да се качат на някоя люка, на някоя атракция или да си хамнат нещо, да обядват, да вечерят като нормалните хора. Много ме съмнява, по-скоро клоня към не. Мисля, че не знам дали са го споменавали някъде, но за мен тези родители просто са ги завели там, да си направят снимките, усмивки, всичко било много красиво и щастливо, но за мен те не са им позволили въобще да се качат на нищо. Децата били стресирани. Аз така го виждам от моя гледна точка. Дейвид и Луис Търпин също така няколко пъти решавали да си подновят брачните обети и един от тези пъти решили да го направят в Лас Вегас, където мъж, облечен като Елвис Пресли, им подновил обетите. Децата отново били облечени еднакво, момичетата в лилави рокли, а момчетата в костюми. Отново са се направили много снимки, всички изглеждали щастливи и доволни. Отделно също така трябва да споменем, че никъде не са се разкривали имената на всички деца, но се знае, че всички имена започват с Джей, Джей като Джордан, и това за мен също е част от тяхната секта, тъй като на английски Исус е Jesus с J, т.е. абсолютно всички деца са били кръстени на Исус. Представете си. Също така се знае, че Дейвид Търпин е получавал пари от държавата, около $140 000 годишно, за това, че има многодетно семейство. И разбира се, тези пари са били предназначени за децата, за да имат нормален живот, храна, дрехи и така нататък. Но тези двама индивиди са харчили парите само единствено за себе си и горкичките деца били всеки ден измъчвани, гладували
и така нататък. И така на същия този 14 януари през 2018 година, след като Джордан се обажда в полицията, Дейвид и Луис Търпин били арестувани по подозрение в малтретиране и измъчване на децата си и били вкарани в затвор в окръг Ривърсайд под гаранция от $12 милиона за всеки един. Разследващите са претърсили имота на семейство Търпин на 17 януари, където са намерени различни доказателства, някои от които са били десетки дневници, в които децата описвали ежедневието си, чувствата си и така нататък. И въпреки, че е било възможно тези дневници да не се приемат в съда, те са предоставили доста информация с преживяванията на жертвите, подложени на изтезания и пленничество. Луис и Дейвид Търпин се признали за невинни и казали, че не са направили нищо лошо. На следващия ден обаче, на 18 януари, Луис и Дейвид са били обвинени в 12 обвинения за мъчение, 12 обвинения за отвличане, 7 обвинения за злоупотреба срещу пълнолетни лица и 6 обвинения за малтретиране на деца. Дейвид е получил допълнително обвинение за извършване на неприличен акт с дете под 14 години. По време на съдебния процес е било установено, че този тормоз се е увеличавал с времето и е ескалирал, когато са се преместили в Калифорния. Също така е била приета заповед за ограничение, която забранява на Луис и Дейвид Търпин да контактуват с децата си през следващите 3 години. И също така им е било забранено да се доближава до тях на по-малко от 100 ярда или 90 метра и въобще всякакъв тип контакт на живо или по електронен път. Двамата заподозрени, разбира се, приели тези ограничения без никаква съпротива. На 22 юни през 2018 година Луис и Дейвид са били осъдени на присъда от 25 години до доживотен затвор. И в крайна сметка, година по-късно, през 2019 година, Луис и Дейвид се признават за виновни по всички обвинения и финалната им присъда е доживотен затвор. Някои от децата са заявили, че все още обичат родителите си, въпреки всичкия тормоз. Други обаче казали, че живота им е бил съсипан и че всеки ден имат кошмари. Дейвид Търпин в крайна сметка накрая казва, че неговите методи за отглеждането на децата му не били злонамерени, никога не е искал да ги тормози или да ги нарани и че просто това е научил от малък. Майката Луис казва, че е много разкаяна и че някога и се иска отново да види децата си и да им се извини и да каже, че ги обича. И тук приключва този случай. Напишете ми вашето мнение отдолу в коментарите, много ще се радвам да ви прочета. За мен прекаленото вярване в Бог, фанатичното вярване и така нататък, всички тези секти са нещо много опасно и това не се вижда само в това видео. Много видеа с серийни убийци, с такива пълни психопати са точно много вярващи и много набожни хора. Така че правете си изводите. И има една много тънка линия от това да вярваш, нормално, като нормалните хора, и много тънка линия от това да прекрачиш границата и вече Бог да е в центъра на твоята вселена и да си мислиш, че всичко, което правиш е заради Него. Но не искам да влизам повече в тези религиозни истории. Моето мнение тук е, че присъдата им е напълно заслужена. Заслужават доживотен затвор за всичко, което са причинили. Както казахме, най-голямото дете е било на 29 години. Вече не е дете, вече е възрастен човек. 29 години. Това са почти 30 години мъчения. Така че присъдата им е напълно заслужена. И тук приключва това видео. Надявам се да ви е било интересно. Напишете ми вашите коментари, абонирайте се за този канал и ще се видим в следващото видео. Чао!